Създателят на моите мечти. И така, след тази кратка прелюдия към това, което ще видим днес, е време да ви представим и нашия гост тук в Музея на спорта. Той се казва Павел Панов. Добър ден, господин Панов. Добър ден. Господин Панов, вие сте част от големия отбор на Левски, който през сезон 69-70 стига до четвърт финал. Как се чувствахте да играете редом до големи футболисти като Георги Аспарухов и Никола Котков? Накратко казано, бях щастлив, защото твърде малък вече бях част от този колектив. И за мое щастие, още при първия дебют с отбора на ИБВ Вестмане Исландия, като гости успях да отбележа и два гола при нашата победа. Така че тогава поставих началото на доста мача, като изиграх в европейските клубни турнири. Кажете, казахте европейските клубни турнири, кажете някои думи какво представляваше турнира за купата на носителите на национални купи и самия отбор на Левски през този сезон? И нашия отбор беше доста силен с опитни състезатели. Играхме равностойно, без да се съобразяваме с противника, независимо от неговата класа. Турнира на носители на купи се различаваше от един друг турнир тогава. Турнир на панаирните градове, който по-късно, 71-а година, наколко си спомням, премина вече в турнира за купата на УЕФА, в която на по-късен етап участваше и нашия отбор. Иначе до тогава играеха само панаирните градове, отбори от панаирните градове. Схемата беше съвсем друга. Участваха най-силните, а именно или носителите на купи, или шампионите на страните. Така че още от първия кръг нямаше предварителни кръгове, нямаше, както се казва, среща на по-слаби отбори с по-слаби, а директно се хвърляхме в големите двубои срещу силни противници. Левски повтаря този голям успех няколко години по-късно през сезон 75-76, само че е в турнира за купата на УЕФА. В първия кръг срещу сините, срещу вашия отбор се изправя турския ЕСКИ Техир. Общия резултат от двата матча 7-1 в полза на Левски. Толкова ли слаб беше турския отбор или Левски показваше в този момент, че е готов да стигне далеч в турнира? Не, в този период нашия отбор беше изключително балансиран. Играехме футболисти, които се познавахме отлично. Всеки от нас знаеше какво може другия и на какво може да се разчита. Така че преди всичко нашия отбор беше изграден така от личности. Всеки сам за себе си, всеки по-отделно даваше всичко за отбора. Така че не отбора на ЕСКИ Шехир беше слаб, а нашия отбор беше силен в този период. И както казах преди малко, ние особено тук в София, независимо от името на противника, излизахме от първата минута за победа. Така стана и с турския отбор. Спомням си, че Емил Спасов отбеляза два гола, аз отбелязах гол. При гостуването още през първото полувреме решихме мача в наша полза. Още повече, че ние играехме в този период доста открит и нападателен футбол. Нямаше тази затворена игра. И ако изборите или така прочетете състава от този период, ще видите, че 50% от футболисти, които участваха с, така да се каже, агресивни, атакуващи функции, да се почне от средата на терена и самите нападатели. И затова бележихме голове, както на собствен терен, така и на чужд терен. Казвате, бележихме и на чужд терен. Във втория кръг вашия отбор се изправя срещу Дуйсбург, доста известен тим от Германия. Да. Там също вкарвате два гола в многоценни попадения при загубата 3-2 на немска земя. Разкажете ни нещо за този матч. Еми, доста интересен матч. Дуйсбург така беше шлагер тогава. Имаше и в отбора си национални състезатели, от които център нападател единия се казваше Ворм, доколко си спомням. Доста силен футболист. Но при едно статично положение фаул го изпълних така, както мога. Нали? Не оставих никакви надежди на техния вратар. След това срещата се разви на доста бързи обороти. Успяха да изравнат. Отбелязах още един гол тогава, втори гол. Отново не изравних и в 90-та минута при изпълнение там на странично хвърляне, доколко си спомням, Георги Цветков нещо сбърка. И в 90-та минута загубихме среща 3-2. За сметка на това пък тук в ответната среща
успяхме да победим за 2-1, което ни устройваше и ни класираше за следващия кръг. Именно след загубата в Германия не сте изгубили кураж, че може да излезете крайни победители? Не, нито за момент. Още повече, аз казах, че ние играхме открити нападателен футбол, затова бележихме навън головете. Голове вкарани на чущ терен, знаете, че са много ценни и ти дават по-голям шанс вече на собствен терен. Жребият обаче през това издание на турнира за купата на УЕФА през 75-76 година не е много благосклонен към Левски. На осмина финала срещате Колоса Аякс. Първият матч е в Амстердам. Разкажете ни нещо повече за тази среща. И в Амстердам, какво да ви кажа, още пътуването така мина малко с перипети, доколко се изпомням. Имахме проблеми с самолета във Виена. Мисля, че чакахме близо 8 часа да дойде друг самолет тук от България, за да ни превози до Холандия. Започна срещата, знаете, холандският отбор тогава беше шлагера в Европа, особено предишните години. Всички се образяваха с него и се учиха от него. За неговия така, както се казваше тогава, тотален футбол. Отбор, който мачкаше противниците си с доста агресивна игра, с доста движение и, разбира се, с класни футболисти. Кои бяха звездите на холандския тим? Ими като се почна от вратара Шриверс, Бари Хусхов, Крол още беше в отбора. Същата година вече Нескинс и Кройф бяха в Барселона, така че и те имаха късмет да се срещнат с Левски, само че в следващия кръг. След първия матч в Амстердам, как се чувствахте след като сте играли срещу такива големи футболисти? Ими чувствахме се добре, защото резултатът беше така благоприятен за нас. Завършихме 2-1, въпреки че водеха 2-0. Доколко си спомням, Бойнов влезе като резерва през второто време и отбеляза единствения гол. Много ценен гол на чужд терен. Да, 2-1. Така че навръщане от Холандия, вече мислехме за следващия матч, за това, че имаме възможност и да отстраниме и този именит съперник. Левски има възможност да отстрани този именит съперник. Датата е 10 декември, а Васил Левски е препълнен. Нека да видим как се разви матчът на националния стадион.